Здравейте! Днес играем в сървъра на Ана Мария. Къде е Ана? Помощ, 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 помощ. Да, това е една моя приятелка Ана Пашала. Не. О, да, благодаря. Чакайте да я напиша нещо. Може ли меч? Ихо, може ли меч? Сега ще ми хвали някакъв. Благодаря. Къде за Бога е Ана? Ето я, ето я. Там има двама души, трима, четирима, петима. О, там има доста души. Къде отива Ана? Така. Май ме изхвърли от сървъра. Защо? Айде пак ще играем в нейния сървър. Да, яки. Ана е просто невероятна, даже с нея снимах влог, ако сте виждали. Тя се казва Dear Girl, а истинското име е Ана Пашова. Яко име? Но. Готово. Лошо. Да, готово. Как това ще... Да. О, ще има меча ми. Да, а къде съм аз? А къде е Ана? О, ето те. Какво гледаш? Ехо. Айде сега ще последваме Ана. Не ми се губи. Май пише. Да, тя пише. Видяхте ли кучето? Така, играл съм в този свят. Мисля, че ме покапа дъжд. Какво пък да е? Аз следвам Ана. Чакай, бе! Чакай! What is the do? Каквото и да значи това. Може би иска да я последвам. Дайте ти помогна. Подпаля го в сетая. Гледам те, виждам те. От?
What is the dewey? In the Markov. Каро. Знам, че си тупея, но... Какво е тук? Айде, не такова да вземем. Сега не знам те какво прави. Какво правиш? И къде си? Тя засъжда семена. А кога ще ми пише поне? Добре. Иначе е много яка и да, тя се абонира за мен. Ако имаше канал, ще да пиша много мили коментари. Да. После ще го види и да. Да видим какво скучно нещо прави за Бога. Дай ми един, да. Добре, да ще се махна. Ето. А, не. Няма нищо да си. По-добре да си хода с меча, нали? И да, това е мап. Не е мап. Всъщност ние двете го построихме. Да, много як скина. Ами моя як ли? Уч. Беше ли му? Да, яки. Чакай. Някой си я взема и дошла в сървъра. О, боже. Приключи ли най-сетне? Аз какво пея? Абе, мани се. Гледай. Защо не мога да убия тъпата котка или тъпът куче? Готов. Да, мисля да открадна нещо. Нещичко. Упс. Дали? Момент, искам да спра водата. Да спра тъпта. Окей. Оп. Да, добре, няма да го пиша. Ще разбере, че съм непохватка. Изгони ме от сървъра! Айде, аз пак. Айде. Аз пак ще влезна в нейния сървър. Не, къде? Къде се покаяна? Мога да намеря сървъра. Да, 03. Това умане. Ох, сега не мога да намеря сървъра. Момент тук, да.
Тя е офлайн. Затова... Да. Добре, това беше. Надявам се да ви е харесало. И до скоро!